Горе, сядай. Сама още назад. Благодаря ви много, колеги, за това, че сте дошли на този урок. Ще ви кажа защо реших да го направя. Миналата година имаше няколко случки, една от която беше много така силна за мен, и това беше на едно детенце, което видимо беше взело нещо, някакъв вид наркотик. Аз я попитах какво се случва. Тя така: знае нищо, госпожо. Аз знаех, че взима някакви наркотици. Но в случая видях, че просто е твърде много взела. Както попитах нейната приятелка, тя каза: не, нищо. Викам: лъжеш ми, кажи ми наистина. И тя ми каза какво е взела. Говорихме с класната и обадихме се на майка и майка веднага дойде да я вземе. По половин час, 40 минути се обади от реанимацията на психологията да благодари за това, че сме се обадили и че на време сме реагирали, защото са казали в болницата, че още няколко минути тази тяло да бъде. Аз много дълги години работех в едно дружество за наркозависими и заради това имам доста голям опит в това да разпозная децата, знам какво взимат, просто не знам, виждам ги тези деца. Много ми е мъчно, слава Богу, тази година не беше като миналата, но смятам, че ние трябва да сме наясно с живота на нашите ученици, да може да помогнем. И сега остава всичко текстовете. Има тук само да кажа, няма да ви прочетем, само може да гледате. Те са артифициални, т.е. са истински, но изглеждат точно така, както изглеждат. Те ще ви ги показват една. Уважаеми гости, мили учители, с днешния урок ще се опитаме да ви запознаем с наркотиците, така както много от нас учениците ги познават. Какво е това, което би потикнало едно дете да посегне към дрогата? Коя дрога на кои тинейджърски нужди съответства? Кои са белезите на тази нужда? Белезите на употребяващия и белезите на зависимия? Ние сме сигурни, че когато вие знаете повече, ние ще бъдем по-защитени, защото когато ние знаем повече, а вие по-малко, наркотиците се разпространяват по-лесно. Употребяващите се брусат необезпокоявани, а предозиралите са застрашени от смърт. Постарали сме се всеки един от нас да репрезентира типичния потребител на наркотика, който представя чрез външния си вид. Затова, моля ви се, не се учудвайте защо изглежда толкова странно. Опитали сме се максимално да се приближим до това. Здравейте, аз ще ви представя за райския газ. Райския газ е диазотен оксид, който не е запалим, няма миризма, но има приятен сладникъв вкус. Това се карикатури още от 1880 година. Как го използват тинейджерите? Обикновено се вдишва от болни, напълнени чрез капсули. Другия вариант е и от флакони, подобно на тези за бита сметана. Трябва около 30 секунди до няколко минути, като често младежите използват повече от 10 капсули на вечер. Прекомерна консумация крие опасности. Обичайно, колкото и кратко да трае райския газ, може за тези няколко секунди да стигне до трайни увреждания, парализа, и медици твърдят, че 5 до 10 капсули на месец не е вредно, но смесването му с други наркотици и алкохол може да стигне до трайни увреждания на нервната система. Дълготрайни увреждания. Когато се вдишва райския газ, кислорода в организма се замества от райския газ и това се достига до трайните увреждания като парализа, загуба на трайна концентрация, измръзвания на гърлото, защото той е студен газ, и панически атаки. Бяхме на едно домашно с един приятел и те всички не искаха да поръчаме балони и си поръчаха. Почнаха да разгорят балони с райски газ и аз викам: дайте на мен да видя какво толкова това е тия балони. И почнах да дишам и ушите ми почнаха да
си все едно на трептение, ама аз си помислих, че от алкохола, защото бях тогава доволно подпинала и нали ми е някакво едно такова шази. И съм загурнала и ми става много смешно. И смахнах балона на устата и тръгнах да казвам нещо. И гласът ми някакъв такъв много тежък като мъж заради райския газ и всичко се случва в рамките на 20 секунди. Другия път, в който дърпах балони, беше мафъл. Издърпах цял флакон и на другия ден се трябваше много райски газ. Защото аз тогава пак бях пила, ама да, беше малко и махмулука от райски газ, ама удовлетворителен. Главата компот, гърлото и устата пресъхнали, болиме цялото тяло, абе ужас, все едно съм болна. Друга ситуация, пак ще дърпам балони, дърпам, ама тогава имаше много силна музика и балона повече фаща, защото като чуеш по-силни звуци и ушите ти почват да пищат и трепти самия звук. Както и да е. И нали, дърпам и паднах върху масата. Нещо ми изметнаха папачките и всичко ми беше замъглено пред очите. Да, общо взето, ами не е нищо особено, защото те държите макс 20 секунди и именно това те кара да се надуеш още един и още един и още един. Даже имам една приятелка, където беше подозирала с райски газ и беше раздрала гърлото, защото направо флакона беше дърпала в този студен газ и гърлото ми беше цялото на рани и с гной. Беше в болница заради това надрана с райски газ. Момента е бил човек, който е използвал райски газ, не сме и ние. Какво се дава марихуаната? Марихуаната е зелена цвята и сива смесва с трети сушени листа, стъбла, семена и цветове на растенията по много. Действие марихуаната усилва текущото настроение, предизвиква лека еуфория, заостря всички сетива, променя се оценката и усещането за пространство и време. При високи дози е възможно да се наблюдават слаби халюцинации, предимно при хората, които имат опит с употребата на халюциногени. Наблюдават се по-често слухови, отколкото зрителни халюцинации. Могат да се наблюдават и халюцинации с затворени очи, според употребяващите тревата има успокояващо действие и според да се справят с стресите. Марихуаната има значително негативно влияние върху краткосрочната памет, но и върху способността за самоконтрол. Според употребяващите тревата засилва въображението и творческите им способности. Същевременно пречи на концентрацията, боравенето числа, точното чувство за време и ученето. Употребата на марихуана води до намаляване на делянето на слънка, понижава вътрешното налягане, което се проявява като зачервяване на очите. Също така има противовъзпалително и аналгетично действие. Тези свойства определят основните медицински приложения на марихуаната и легализирането на медицинския канабис в някои държави. Странични ефекти при по-високи дози употребата на марихуана може да доведе до състояние на параноя. Може да се наблюдава също така тревожност, която да прерасне в паническо разстройство, съпроводено с сърцебиене, задушаване, гадене и повръщане. Хора с проблеми с сърдечно-съдовата система, употребата на марихуана може да доведе до аритмия, понижаване и повишаване на кръвното налягане. Методи на консумация. Пушенето е най-често използван метод, като може да се използва ръчно свит джойнт с или без тютюн, бонгове, оли, наргилети и други приспособления. Изпълнител приспособлението набирава марихуаната до 165-190 градуса по Целзий, като позволява на самия продукт да се отдели в пара без да се сграя. Чай от канабис, чаят съдържа малки количества THC тетрахидроиди, защото тетрахидроканабинол е слабо разтворим в водата. Чаят се приготвя като се добавя наситена мазнина, мляко или сметана в гореща вода с малко количество канабис. Храни с канабис, канабисът може да се добави като съставка към широк кръг от храни, като ефектите при орален прием се проявяват по-бавно, но за сметка на това са по-продължителни. Сега ще чуете едно интервю. Първо това е с тютюн и храни с канабис, чай от канабис е метод шиш. Сега ще чуете едно интервю на човек, който е употребявал марихуана. Бях на 13 години. Точно ме бяха приели в една от най-линните гимназии. Родителите ми супер горди, щастливи с моят успех, решиха, че ще ми дава повече свобода, защото до този момент ме бяха държали супер строго. Зоркото следене на приятелите ми и компанията ми леко се отклапя. И всичките ми приятели ги проверяха, кой къде, къв е. Между частите всички се
седяхме в класните стаи, имаше там една групичка, където излезеше отвън. И един ден аз се заговорих с едно момче от въпросната групичка и реших да изляза с него. Той ме заведе отзад в училището, където се събираха и там извадиха една цигара, която никога не я бях виждала. Запалиха я и започнаха да се подават един на друг. Подаваха ми на мен и аз, за да не изгледа отзад тъпо, я взех си дръпнах, макар че никога не бях докосвала дори обикновена цигара. Едва се добрах по съпоставка, защото ми стана супер лошо. Около 2-3 часа се чувствах страшно зле. Казах на учителите, че ме приушавам, на съучениците казах нещо от сорта, че се разболявам и никой нищо не се усъмни. Докато се прибера от училище, изцяло беше минал въздействието на тревата, така че нямаше какво да се притеснявам. На другия ден в училище, момчето направо ме викна да отивам с него и въпреки че аз знаех колко лошо ми става, тръгнах пак с него, защото се почувствах готино, че вече съм част от някаква компания. Те ме търсиха, отидохме, пушихме отзад. Този път не ми стана чак толкова лошо. Реалността се изкривяваше, всичко изглеждаше някакво забавно, комично, преувеличено и някакво много странно чувство. Осъзнавам, че съм супер неадекватна и леко параноята взема хваща. Започна да се повтаря това всеки ден, което започна да ми дава отражение и върху учението. Не можех да внимавам час, защото дремех, а съзнанието ми беше замъглено. После, като се преверях вкъщи, направо лягах да спя и рано не ми ставаше никакво време да уча. Родителите ми постоянно ме питаха какво става. Казвах им, че е много натоварено и тежко в училище и ми трябва време за да свикна с новия си ритъм. Учителите пък смятаха, че нещо вкъщи не е наред и имам проблеми с родителите си и наблюдавах как бавно затъвам. Но никой не му минаваше през закъл какво всъщност се случваше. А мен супер много ме кефеше, защото това беше новия ми начин на живот, с новите ми приятели, в новото ми училище. Какво предстоеше от тук нататък, не знаех. Не бях готова да го посрещна, бях готова да го рада с лъжи и каквото друго се наложи. Сега ще чуете още едно интервю за чая на дизайн, тъй като времето ми е ограничено, ще слушам само едно интервю. Така, ще разкажа как съм употребил за първи път чай или тъй наречения бонзай. Това е билка, която расте и се отглежда в домашни условия и се продава на пазара. Това е подобие на марихуаната, обаче въздействието е много по-кратко и много по-силно. Чайна ти причинява, както му се вика, да почнеш да виждаш на кадри. Отпада ти кръвното, замаян си, може да доведе до повръщане, което е много често срещано при повечето хора, които употребяват. Замаяност трябва да... Бонзай не води до престрастяване, което е хубаво, но все пак не е хубаво да се употребява, тъй като повечето хора, където го употребяват, са на млада възраст, говорим за тинейджери, защото е лесно да си го набавиш и е евтин наркотик. Една доза чай, говорим като грамаж 1 грам, достига до сорта 10 до 20 лева, спрямо зависи от къде си го купуваш и който е снабдял. Най-лесно е да си го набавиш от човек, който употребява трева или те подобни неща, както вече всичките имат достатъчно познати и те подобни се сблъскали с реалността с такива хора. Аз ще ви представя хашишът. Хашишът се нарича продуктът, получаван от преработката на жлезистите трихони на канабисовото растение. Съдържа същите активни съставки като марихуаната, тетрахидроканабинол, както и други канабиноиди, но с много по-голяма концентрация
концентрация от сушеното растение. Хашишът може да има най-различни форми и цветове. Чрез специален допълнителен процес може да се извлече и хашишово масло, което е още по-силни съставки. Цветът на хашиша варира от светло-кафяв до черен, така изглежда. Консумира се чрез пушене с смола, свитна цигара, бонг, смесен с тютюн или по друг начин чрез нагряване. Поради по-голямата концентрация на активни съставки, обикновено получавания ефект при употребяващите е по-силен от този при пушенето на марихуана. Хашишът е от 5 до 8 пъти по-силен от марихуаната. Ефектите при употреба на хашиш и марихуана се различават по интензивността, продължителността и осезаемостта на преживяванията, до които водят. Как всъщност действа? В нормални дози канабисът създава усещане за отпуснатост и спокойствие. Някои от неговите странични ефекти са проблеми с координацията, глад и отслабване на паметта. Действието им продължава средно около 4 часа, като след това активните съставки се отделят чрез урината, като по този начин се доказва, че лицето е употребявало хашиш. Хашишът може да ускори сърдечната дейност до 2 пъти. Този ефект на канабиса е бърз и настъпва минути или още по време на пушенето. Ето защо има известна опасност от сърдечно-съдови инциденти. Хашишът е халюциноген, той променя представата за реалността. Стимулирането на определени рецептори има отпускащо действие, отключва положителни емоции, неудържим наплив на смях и загуба на краткотрайна памет. От мозъчните ефекти важен е този върху центъра, потискаш върху центъра на повръщането и стимулирането на апетита. Характерен белег при приемането на марихуана са зачервените очи, понижава се вътрешното налягане, други бързо настъпващи усещания се сухота в гърлото и редуващи се усещания за топлина и студ. Сега ще ви спомена един друг наркотик, Хикс. Той е изцяло синтетичен, много ефтин и достъпен сред нас. Има силен и краткотраен ефект. Мисля, че това ще даде най-ясна представа за това. Сега ще ви пусна интервюто. Той също така не може да се доказва на тестовете за наркотици и няма аромат. Да си призная, макар и 8 клас, вече бях пробвал и цигари, и трева. Лечеше си ме забраненото, но поддържах идеята, че всичко, което консумирам, ще е в умерени количества, не системно, защото ме плаши зависимостта. Един ден някой донесе в компанията нещо наречено Хикс и каза, че е било много яко. Изглеждах като някакъв пластилин, някакъв синтетичен хашиш. Не се замислих дали го пробвам. Смесихме го с тютюна на една цигара, запалихме и завъртяхме. Удариме направо в пътите, пренесеме в друг свят. Ако тревата ми изкриваше реалността, то това ми създаваше напълно нова реалност. Усетих как мускулите ми се отпускат, мозъка ми се изтръпва и аз ставам безучастен наблюдател на всичко около мен. Така около 20-30 минути и накрая се сустих. Денят продължи както по принцип. След няколко дни в училище забелязах две момичета от горен курс, които изглеждаха точно като мен онзи ден. Бледи, безизразни, с кръгва около очите и пуснати черти. Нямаше как да ги избъркам. Има една приказка. Красах към гарата, но далеч съм дошъл. Отидох директно и ги попитах дали имат Хикс. Естествено, че бях. В голямото ми участие се напушихме. Невероятно беше мнението на околните, естеството на учебния час, укръците на учителите, всичко, което някога е имало значение, извън че изгуби тежестта си. Носех се по коридорите като облаци, седнах на чинерката на леглото на нас и се взях в една точка безмълвен и мирен. Нали не пречки на никого. Толкова много ми хареса, че започнах всеки ден, а после всеки час да го търся. Не намерих ли отведнъж на агресия, неприязен, нерви, изблици, абсолютна нетърпимост към всичко. Сдържаността и възпитанието, което някога притежавах, може би ги демонстрирам единствено на трусен. Тресен бях абсолютен звяр. Разбира се, скоро установих, че съм изцяло независим. Както психически, въобще не може да понасям реалността такава каквато е. Така и физически, неконтролируеми нерви, студена пот, неспане, отпадналост и онова, което дето бях убеден, че няма да се случи. Случи се. Бях се превърнал зависим наркоман. Аз ще ви представя за екстазите. Екстаз действа
действа едновременно като стимулант и халюциген, предизвиквайки енергизиращ ефект и промени в сензорните възприятия. Използван е за потискане на апетита, въпреки че екстази никога не е преминавал клинични изпитания и никога не е бил одобряван за употреба при хората. В това време екстази се появява на улицата и започва да се употребява по студентските купони. Екстази е обикновена под формата на таблетки с много разнообразни форми, цвят. Ето тук може да видите. Има други популярни имена, като MDMA, бомбонки, диско бисквитки и фентази. Форми и начин на употреба. Екстази се продава като таблетки, често съдържат не само MDMA, но и други субстанции, като метамфетамин, кофеин, ефедрини, някои наркотици. В таблетките има и други вещества за плуване и подобряване на вкуса, които са съставени от захари, лактоза и глюкоза. Това трябва да се има предвид за хора с диабет. Приема се през устата, като много често се комбинира и с други психоактивни вещества, като марихуана или алкохол, и рядко се предлага под формата на прах, който се шмърка и инжеритира. Ефекти и признаци на употреба. Физиологичните ефекти при приемане на екстази се получава повишена физическа активност от време от 3 до 6 часа. Това макар рядко може да доведе до най-острия страничен ефект, като повишаване на температурата до 42 градуса или повече. Екстази може да причини дехидратация, повишаване на кръвното налягане, сърдечна недостатъчност при предразположени индивиди. Най-чести странични ефекти са втрисане, гадене, изпотяване, скърцане с зъбите, стискане, мускулни крампи и замъглено зрение. Психичните ефекти при приемане на екстази се описва първоначална дезориентация за около 30 минути, следва вероятно повишена физическа активност, еуфория, улеснена комуникативност, безсъние от 3 до 6 часа. Тези ефекти се наблюдават най-вече при широко използване на екстази в клубовете или на рейв-партитата за по-продължително танцуване. Последният период на изчерпване и депресия, който трябва около 8 часа, в този период могат да се наблюдават и по-тежки психически реакции, като страх, паника, съчетани с агресия. Последици при продължителна употреба. Физиологичните последици наблюдават с някои медицински усложнения при продължителната употреба на екстази. Рядко хроничната употреба може да доведе до стеатоза и цироза на черния дроб. Промените в сърдечно-съдовата система се изразяват тахикардия и ритъмни нарушения. Психичните последици, най-чести ефекти при хроничната употреба на екстази включват тревожност, безпокойство, раздразнителност и понижено настроение, което при някои индивиди може да се отежи до клиничен депресивен епизод. Социалните последици появяват се конфликти в семейството, трудно се изпълняват задълженията, понеже си разконцентриран, имаш страшно много умора и не можеш да се фокусираш върху едно нещо. Абстиненция. Повечето от даряващите екстази изпитват абстинентни симптоми, като изтощение, загуба на апетит, депресивно настроение и проблем в концентрацията, които изчезват след като приемеш нова доза. Сега ще чуете интервю. Екстазито е наркотик, който е във формата на хапче и се бърка от химични съединения и по принцип най-лесното химично съединение, като го смесят с амфети и LSD. Хапчето може да се намери под всяка форма, тъй като се печата на матрица и може да е под формата на всичко, на детелина, на помпа, на марка кола или на игрици, диаманти и на тем подобни неща. Може да се напечата всякакси и да изглежда всякакси, както може и да е като обикновено хапче, но след поглъщането му действието да е много по-различно от един антибиотик. Първият път, когато се употребих екстази, отново беше в клуб, най-вече хаус клуб, тъй като там са най-разпространени в чужбина, те наречените рейв-партита. Отидохме с приятели, събрахме се, отидохме да пием, след това едно момче дойде, видя ни и ни предложи, и ние решихме да употребим. След употребата на екстази, екстазито ми повлия много по-различно от наркотиците, които преди това бях опитвал. Говорим като марихуана,
амфети. Екстазито кара на хората на моменти да халюцинират, почват да въртат очите, да скърцат със зъби, чинето им се изкривява неописуемо. Почват да въртат ръце, китки и най-вече не могат да седят на едно място, както и почват да си тъкат пръстите. Действието на хапчето спрямо консистенцията, вътрешно усещането е много хубаво. Придава едно дишане тежко. За разлика от амфетамина, хапчето не ти позволява да консумираш прекомерна употреба на алкохол. И затова повечето пият водички. Хапчето не е като другите наркотици, то не води до пристрастяване, но действието на хапчето е много по-лошо, тъй като едно хапче може да те държи до 7 до 8 часа спрямо действието му. При прекомерна употреба на хапчета хората със сигурност почват да халюцинират. С употребата на първото, второто хапче, хората, които са в дискотеката, почват да виждат едни проблясъци. Музиката я чуваш много по-спрено и затова в повечето случаи хапчета се употребяват в хаос клубове. Здравейте, аз ще ви представя за амфетамина и за мета. Какво представлява мета? Метамфетамин е синтетичен наркотик с стимулиращо действие. Среща се още под наименованието пико, айс, кристал и много различни. То представлява бял кристален наркотик, както можете да видите там на мострата. Може да се употребява по няколко начина, като смъркане през устата, пушене чрез стъклена лула и инжектиране. Как метамфетаминът въздейства на тялото? Това е стимулант, който повишава бдителността и концентрацията, докато ускорява диханието, пулса и сърдечния ритъм. Медицина се използва за някои състояния като нарколепсия, но с много по-ниска доза от тази, която е нелегална. То дава силно чувство на еуфория, понеже повишава нивата на допамин в мозъка и употребата му може да доведе до цикли на продължително следствие на екстремни периоди на бодрост и на спадение с спиране на употребата. Какво представлява това? След като се спре наркотика, може да има дни с дни човекът не спи и през останалото време, пък след това няколко дни само сън и умора и депресия. Зависимостта. С времето зависимостта се увеличава и изискването за извисяване става още и още. Зависимостта се развива много бързо, като нуждата, както казах, извисяване и приоритет. Прекратяването на употребата води до физическо освобождение за веществото за няколко дни, това, което сега току-що ви разказах за съспадението и депресията. Това е една от най-тежките за лекуване зависимости и много често води до смърт. Как да знам, ако някой близък до мен употребява метамфетамин или по-точно признаци на употреба? Можем да разберем, като човекът, който подозираме, че употребява, използва игли, стъклени улички, фолио, лъжици и други прибори, с които се използва. Физическите симптоми са силно потение, разширени зеници и мирис на амоняк. Хората често изглеждат зле, с чоплене на кожата, както сме представили, загуба на тегло и проблеми с зъбите. В поведението се отразяват, както пак казвам, бдителност, последствия от изтощение и депресия. Други признаци включват гневни избухвания, параноя, компулсивни действия като чоплене и обсесивно чистене. Кристалният метамфетамин представлява сериозна заплаха за здравето, като може да доведе до бърз сърдечен ритъм, високо кръвно налягане или дори инсулт поради увреждане на кръвоносните съдове в мозъка. Хроничната употреба може да предизвика възпаление на сърдечната лигавица и опасни състояния като хипертермия и конвулсии. Този опасен стимулант може да причини сериозни последици като загуба на памет, агресия, увреждане на сърцето и мозъка. Какво представлява амфетамина? Там сме представили мозъка на амфетамин. Това е психоактивно вещество, което стимулира нервната система. Като то също дава усещане за бодрост, за енергия и за това често се казва, че е наркотик на спортистите, макар че вече не се използва.
заради многото информация за него и затова популярността му пада. Други наименования за амфетамина са кокаин за бедните, афи и спид. Доказва е, че амфетамин повишава скоростта, силата и издръжливостта и концентрация. Сега в тези интервюта ще ви покажа малко повече за амфетамина. Ще споменем още един наркотик, който е така известен като амфетамин. Амфетамин е отново праково вещество, което се набавя най-лесно по дискотеките, защото е най-лесно достъпен. Той, за разлика от кокаина, действието на неговото действие продължава повече от 2-3 часа. Спрямо зависи каква е консистенцията и от какво е забъркан. Тъй като той се прави в домашни условия и се бърка от различни съставки, химични съединения. Амфетамина води също до пристрастяване, както и кокаина, но е много по-слабо. Амфетамина, като след употреба на амфетамин, също се чувстваш изпострен, но много повече, както се казва, изкривява на човека лицето. Почва да правиш много по-странни физиономии, чинето ти играе, скърчи с зъби. Това е най-лесен начин да познаеш човека, който употребил амфетамин. Както и отново зениците му се разширяват. Амфетамина води до безсъние, което е много често срещано, тъй като се употребява в непрекомерни количества. По време на употреба на амфетамин си спомням наркотичен, който е така ще кажа известен като амфетамин, много праково вещество. По време на употреба на Аз ще запозная с кокаин. Какво е кокаинът? Характеристика на кокаинът обикновено се представя като бял фин прах, подобен на захар, както може да видим. В зависимост от произхода и чистотата му, може да има различни нюанси на бялото. Когато се разпределя на равнина, той е като равномерен гладък слой. Наркотикът обикновено се продава в малки пластмасови или хартиени пликчета, които се съхранява за пренасене и употреба. Форми и начини на употреба. Кокаинът има две химически форми – хидроклоридна сол и свободна фаза, като хидроклоридната сол е прахообразна и може да се употребява като смъртващо вещество чрез инжекции, пушене или втриване в мукозни тъкани. Крекът е уличното име на свободната база, но кокаина, която е под формата на субстанция, подходяща за пушене, името крек произлиза от звука, който се чува, когато се пуши. Комбинирането на кокаин и алкохол образува кетилен, който е по-токсичен, има по-голямо и по-продължително действие върху мозъка, но всъщност тази комбинация значително увеличава риска от внезапна смърт. Ефекти и признаци на употреба. Физиологичните ефекти на кокаина включват разширение на зениците, ускорен пулс, повишено кръвно налягане, повишена телесна температура и намален апетит. Възможни са сериозни проблеми като хипертонична криза, мозъчен кръвоизлив, епилептични съкращения и остра бъбречна недостатъчност. Психичните ефекти варират в зависимост от начина на приемане. Усеща се еуфория, повишена енергия, разговорливост и подобрено настроение. Способността да се реагира на външни стимули като звуци и обекти е доста засилена. Нуждата от храна и сън се намалява, също така много хора, които употребяват кокаин, смятат, че когато го употребяват, могат да изпълнят по-лесно и по-бързо задачите си. Последици при продължителна употреба. Физиологичните последици при продължителна употреба, както казваме, включват сериозни здравни проблеми, като нарушения в сърдечния ритъм, болки в сърдечната област, инфаркти, респираторни проблеми, неврологични проблеми, като инсулти, главоболие и гастроинтестинални проблеми. Редовното смъркане може да предизвика загуба на обоняние, търпена в носа, затруднение в гълтането и възпаление на носната преграда. Психичните последици включват раздразнителност, изготливост, параноя, развитие на кокаинова психоза, при която се наблюдават слухови и халюцинации и загуба на връзка с реалността. Потребата на кокаин може да доведе до конфликти в семейството, приятели, работа и финансови проблеми поради високата цена, на която се продава, за нарушения и проблеми с корупция. Хора, които са употребили кокаин, може да доведе до загуба на нос или деформация на лицето, както може да бъде. Предозиране, приемането на прекомерна доза кокаин води до разширение на зенниците, ускорен пулс, повишено кръвно налягане, задръжка на урина, мускулни спазми и кожни обриви.
Високото кръвно налягане, особено при употребата на крек, може да предизвика мозъчен инсулт. Могат да се наблюдават стереотипни движения на устата и езика като конфузии. Психично се изявява с налудно, слухово звънение и усещане за пълзящи насекоми под кожата. Смърт може да настъпи поради сърдечно-съдова и дихателна недостатъчност. Това са известни личности, които са употребявали кокаин, като Уитни Хюстън, която е американска певица, Анджелина Джоли, актриса, Робърт Дауни Джуниор, американски актьор и един от президентите на САЩ, който е Улисис Грант. И сега ще представим интервю на човекото в Кокаин. Значи, за употребата на кокаин. Това е прахов наркотик, който е за богатите, така се води. И е много разпространен и известен навсякъде в чужбина, както вече и в България. Повечето хора го употребяват по дискотеките. Аз съм го, как се случи да го употребя за първи път. Бяхме с приятели се събрали и решихме, че трябва да пробваме нещо различно, тъй като трябва да се направим модерни и готини. И намерихме човек, който да ни го продаде. Взехме си го. Естествено, това е най-скъпия наркотик, който е на пазара. След употреба, прибрахме се вкъщи и употребихме го. Напихме се. Кокаин не позволява на човек да изпадне в състояние да е пиян и да му е много зле. Държите в кондиция, избостря сетивата, изтръпват ти крайниците и главата, както и зъбите. Има няколко начина на употреба на кокаин. Това е чрез носа да го шмъркаш, да го сложиш в цигара или както е известно в масур, да свиеш цигара с него, да изпушиш. И другия вариант е да си го натъркаш на лицето. При натръпване на лицето ти изтръпва цялата челюст и както и гърлото. И тогава не усещаш какво слагаш в кръвопровода си, нито какво пиеш. След употреба на кокаин, повечето хора прекаляват с алкохола, тъй като не ти позволява да се напиеш и почваш да пиеш много повече. По време на употреба не ти прави впечатление, че си, както му се вика, изкривен, правиш физиономии, че нето ти играе. Жезениците ти се разширяват, изцикляш се, почваш да гледаш втренчено в хората и всичко ти прави впечатление. Както и, че употребата на кокаин седи около половин час след употреба, до един. Прямо зависи каква е консистенцията. Ще ги спрем малко интервютата, защото много напреднаме с времето. Ние съвсем ще представим за гъби и алергия, аз съм за гъбите. Приемането на гъби могат да се консумират сварени, сушени или под формата на чай. Какви са краткосрочните им ефекти? Силата от използването им е лека и може да причини променени усещания в дохме, развието слуха и вкуса. Други ефекти също са нервност и параноя. Ефектите могат да бъдат различни по време време спрямо очакванията, настроението и заобикалящата нежданотка. При някои използване потребителят усеща чувства, които не може да се опишат. Какви са дългосрочните ефекти? Някои потребители на гъби преживяват флашбекс или разстройство на халюциногенно възприятие, които за повторение на халюцинациите дълго след използването на наркотиците. Причините за тези ефекти, които по някои потребители се появяват още при първо ползване на наркотици, не са открити до днес. Общите ефекти на гъбите. При малки дози гъбите произвеждат чувство на релаксация, подобно на канабиса. Потребителите често се смеят, забавляват се повече, отколкото по принцип биха го приели. При по-големи дози преживяването е близко от това на еврозитата. Засилени цветове, произвежда визуални халюцинации и чувства на еуфория. Едно използване на гъби трябва около 4 до 5 часа. Внимание! Най-голямата опасност от гъбите е свързана с погрешната идентификация. Някои гъби са отровни и причиняват стомашна бол, повръщане, диария и смърт. Някои потребители отчитат, че се разболява след употреба. Гъбите увреждат и преценката ти, затова карането докато си под влияние е много опасно, може да загубите координация. Гъбите като всички халюциногени могат да се предизвикат психически разстройства и да причинят шизофренически
формите на приемане на LSD са листчета, киселина, синя мъгла или сини небеса. Тук сме показали по какъв начин изглеждат листчета. Те обикновено са цветни с картинки. Имаме също и бомбони, които пак са от интересни форми. Краткосрочните ефекти на LSD, физическите краткосрочни ефекти могат да бъдат разширени зеници, безсъние, повишена телесна температура, сухота в устата, очистеност, повишено кръвно налягане, силно изпотяване, загуба на апетит, треперене, гадене, загуба на двигателни умения и загуба на координация. И краткосрочните психически ефекти са галюцинации, повишено усещане, променено психическо състояние, нарушение на мисълта, временна психоза, промени в образа на тялото, нарушено възприятие за време и пространство. Дългосрочните ефекти на LSD. Дългосрочните ефекти са известни като ретроспекция. Ретроспекциите са спонтанни, непредсказуеми рецидиви на опита с LSD без поглъщане на повечето от лекарството, т.е. че се връщат спомени. Внимание, опасността в случая е най-вече от настъпването на инциденти, защото повечето хора, които са употребявали LSD, след това имат галюцинации, които могат да ги накарат да се хвърлят през терасата, например, или да предизвикат катастрофа. Здравейте, аз ще ви запозная с транквилантите и самотворените. Като характеристика, те влизат в групата на депресантите, защото те са синтетични продукти, които се предписват по лекарско предписание и се употребяват в много умерени количества за лечение на страх, безпокойство, безсъние, тревожност, но употребата им трябва да бъде за много малко ограничено време. Могат да изследват както като таблетки, така и като капсули, така и като ампули. Популярните видове диазепам, лексотам, траксен, ксанакс, ривотрил и други. Тези принципи на употреба всъщност те потискат във функцията на нервната система, могат да предизвикат смущение в говора, нарушена координация, нестабилна походка, като въртеж, намалена концентрация, промени в настроение, като последици като продължителна употреба, толеранция към тези вещества настъпва изключително бързо, като за няколко дни може да се наблюдава много завишена употреба, което причинява и зависимостта към тях. Физиологичните видни белези са смущение в равновесието, нарушена функция на черния дроб, защото той се пренатоварва с количество токарчета, смущение в вегетативната регулация, като може да има промяна на личността, с едно равнодушие, липса на интерес, когато човекът е под въздействие на тези таблетки и намалена интелектуална функция или работоспособност. Зависимостта при двата вида медикаменти се наблюдава много силно изявена, но за разлика от бензодиазепините, при барбитуразите тя се формира много по-бързо и много по-тежка. Абстиненцията се изразява в треперене, безпокойство, гадене, гърчове, страх, озвучава за около 2 седмици, но след по така доста месеци също се наблюдава. Другата вид абстиненция е паника, аритмии, високо кръвно налягане, проблеми с паметта и съсредоточаването, чувство за нереалност и повишена чувствителност към светлина и звуци. Предозирането става изключително бързо, защото когато приемащият ги взима, той не осъзнава колко голямо количество всъщност се взима и това може да доведе както до лек сън, така може да доведе и до кома и като цяло смърт. Значи миналогодишната история беше именно с този вид. То не е наркотик, но когато се прекали, както тя каза, такъв беше инцидент. Може причини всъщност за приемането му може да бъде както така много лека, като проблем с нерви, тревожност, стрес, безсъние, само едно хапче, което може да помогне. Може да бъде вече и проблеми с приемането на средата, в която хората живеят. Така, след като приемат въпросната таблетка, си мислят, че нещата ще се оправят, ще бъдат по-спокойни, но далеч не е така, защото това е таблетка и тя не променя реалността. Употребяват и, за съжаление, около 8,4% от българите и то без лекарско предписание, което е изключително опасно и то много млади хора.
първа помощ след прием на таблетката, ако разбира се някой забележи това, трябва да се приеме активен въглен, за да може организмът да изхвърли всъщност въпросните медикаменти. Като превенция трябва да се говори изключително много с хората, които ни заобикалят, трябва да се говори с лекарите, които предписват въпросните медикаменти, за да може дори най-малкото смущение да бъде регулирано в подходящия момент и за да се избегне по-нататъчни усложнения. Прекалената взискателност на учителите ми, домашните скандали, тяхното неразбиране относно желанието ми да бъда малко по-свободна, страшно много ми тежеше. Исках да излизам с приятели, но супер малко ме пускаха, защото все трябваше да уча. Каквито и оценки да имах, не беше достатъчно. Каквито и приятели да имах, пак не бяха подходящи. Просто сякаш се ме представяха вечно в учебниците и от училище вкъщи. Това ме потискаше супер много. Един ден в училище дойдоха да ни четат лекция за превенция на зависимост. Слушах изключително внимателно, като си водех бележки кой наркотик какво въздействие има. Впечатли групата на така наречените барбитурати. Вече издобили и нямам спомен с какво толкова впечатление. След училище правя в аптеката да си купя ксанкс, бутетамид, диазепам, лексотан, даже че и валериан. Поискаха ми рецепта, но вежливо обясних на аптекарката, че баба ми не е могла да я намери и аптекарката ми даде на доверие. Спомних си, че трябваше да изпия повече от едно, за да има така наречения задръстващ ефект и изпих 3. Добре, че ги изпих вкъщи. След може би 30-40 минути, единственото, което успях да направя, е да легна и така съм спала 2 дни. Притеснените ми родители недоумяваха какво се случва. Аз им казах, че съм имала контрол, но била съм притеснена, изпила съм един валериан, който ми била дала лучна сестра в училище, ама те го повярваха на тази история. След 2 дни спане, като остатъчно действие, му остана едно такова спокойствие, граничество с непотизъм, а времето минаваше много. Хареса ми. Имах нужда от това. Днес дълго реших пак да взема хапчета. Този път започнах след едно, след няколко часа второ, за да не се отрежа като първото. Ефектът беше на лице. Без тегловност, без чувствие, без различия. Идеално ми беше. Часовете в училище се нижиха неусетно, часовете вкъщи по учебниците също, но и безплодно. Успехът ми толкова много падна, но пък дисциплината пред нашите ми беше перфектна, както и пред слушателите. Да, бях замаяна на оправдания колкото щеше. Анемия, цикъл, недоспиване. Така се сурнах надолу към бездната на зависимостите. И последно ще ви представя най-тежкият наркотик, който всъщност е хероина. Той по принцип е диална прах, като продаване на улицата всъщност съдържа различно количество вещество от него и затова има различен цвят. Начин на употреба, съответно най-популярното е венозното инжектиране, което всъщност води най-големи рискове, заразяване с хепатити, с спин, поради използването на вече потребявани игли, защото на улицата няма как да се позволят нови устройства за инжектирането. Всъщност, когато е готов за инжектиране, трябва да се разтвори във вода с киселина, да се загрее, да се сложи в спринцовката и съответно на лесно достъпни вени да се инжектира така в тялото, като всъщност може да се развие висока венозна тромбоза. Пушенето не се свързва с поглъждане на самия медикамент, а не с вдишването на изпаренията, като всъщност това се случва през една стъклена тръбичка, като алуминиево фолио също може да се използва, което отново се нагрява.
Друг популярен метод е шмъркането, но той много рядко се използва, защото има много силно действие, но е много краткотрайно и не заслужава парите, които зависимите биха дали за него. Причините за приемането всъщност се отказ от приемането на средата, в която живее човек, любопитство, чувство за самота, просто мода или временно удоволствие. Като действието, хероинът е изключително силно пристрастяващ и има най-жестоките абстинентни състояния на всички наркотици, като първото приемане всъщност организма не може да приеме новия медикамент и затова иска да го изхвърли, но след натрупването му вече инжектираният бива много силно обливан от вълна на силно удоволствие и съответно тази вълна стихва, след това почва да става апатичен и преминава в едно приятно отпускане или сънливост. Външните белези, лицето и кожата са много бледи и сухи поради ниското количество на кислород в организма, зениците се стесняват, пръстните са сини, дишането се забавя. Ефекти при продължителна употреба, съответно загуба на апетит, затова те са изключително слаби. Общо намаляване на дишните сили на организма, възпаление процеси на крайниците, вените могат да се продуят, да се изтвърдят, запушат, което нарушава кръвоснабдяването. Преобладават отрицателни емоции, безразличие, действията усилията са предимно насочени към доставяне на наркотика, нищо повече, съответно те нямат много възможности, затова се наблюдават и много проблеми с полицията, нарушенията в паметта, неконкурентна способност и като цяло кръгът да се ограничи максимално до наркозависимите. Зависимостта всъщност е доста силна, както казах, като тя става много силна поради много високия толеранс, който се развива след много продължителната употреба. Ефектите засягат централната нервна система, понижава кръвното налагане на телесна температура, като дишането е рядко и повърхностно. Свръхдозата е състояние, при което високите дози, които се поемат, се смесват примерно с алкохол или други наркотици, което води до смърт или трайни увреждания. Абстиненцията се появява 4 до 12 часа след приема на хероин. Появяват се спазми, болки в ставите и мускулите, изпълнително източване, настръхване, очите са имат доста модерна сълзи, зените са разширени. Не пускай. Сега искам да ви обобщя малко всичко това, което казахме до сега, понеже знам, че е много информацията. Накратко има 3 вида наркотици: транквиланти или по-скоро бутащи, стимуланти или вдигащи и халюциногени. Към транквилантите спадат хикс, барбитурати, хероин. Най-често те се употребяват от по-затворни хора, по-асоциални хора, антисоциални искам да кажа. Те повечето пъти тези хора имат проблеми с семейството, опитват се да намерят начин да избягват проблемите си и затова се използват повече от тях. Вдигащите по-често се използват от деца, които са по-заможни, имат повече пари, те ходят по парците, най-вече дават дискотеки, в барове и по всякакви такива. Те ти подигат настроението, карат да се чувстваш по-сено си по-повдигнат. И това е като цяло изисква много средства, защото ти освен да си ги купиш, те са доста скъпи. Те също излизат разходи, когато ти идеш на самото парти, да си вземеш да пиеш, да пушиш и такива работи. И последната група са халюциногените, които са LSD и гъби. Те нямат абстиненция към тях, не можеш да се пристрастиш, но при дори един път да си пробва или 2 пъти могат да ти оставят белези до живота, защото много лесно влияят на мозъка по много лош начин, можеш да въобще да не си същия човек след като го използваш. И райския газ, марихуаната и хашиша не спадат по-скоро към всички групи, защото те влияят на това какво е настроението ти в момента, в който ги употребяваш. Ако си тъжен, ще ти стане гадно, няма да искаш много да мърдаш
няма да ти е хубаво настроението, но ако си в добро настроение в компания си забавно ви, много ясно, че ще се подигне настроението и ще си в добро настроение, затова зависи, ефекти са различни при всеки. И ще завършим с следните условия. Имам още много други наркотици и техните разновидности, които не можем да разгледаме във времето, с което разполагаме. Възпитанието и домашна среда наистина играят голяма роля, но не е определяща. Има деца, растящи в ужасна среда, но това дори ги мотивира да преуспеят в живота. Има други обгрижвани и отглеждани с любов и възпитание, но въпреки това те тръгват по лоши пътища. Вие също пишете история в нашите животи. И сега, когато сте по-осведомени, когато една идея повече познавате света на учениците си, разпознавате техните проблеми, да се опитате да ги спрете. Ако видите, че тръгват неправилна посока, с строгост, но и с любов, да седнете до тях и да им напомните, че всеки има по един живот. Сега ще ви пуснем едно клипче на хора преди и след като са употребявали наркотици. Аз не искам нищо.